В емисията ще видите. Успешно лято отчетоха туроператорите, но настояват за адекватни мерки от държавата. Минималната работна заплата у нас ще бъде повишена, но символично, съобщи социалният министър. Почти половината от работещите българи у нас съживеят на студено през зимата. Добър вечер, госпожи и господа. Вие сте с новините на канал 0. Успешно лято за туризма по българското Черноморие отчитат от Бургаската регионална туристическа камара. Въпреки че сезонът започна по-късно, успяхме да напълним хотелите и да го удължим. Това посочи туроператорът и собственик на хотел Евелина Полева. Проблеми, разбира се, не липсваха, но те вече не са свързани с това как ще се справим с противоепидемичните мерки и как ще докараме туристите, защото туристи имаше, посочи Евелина Полева. Това, че сме успели да върнем повече от 50% от полетите, говорим посрещнати туристи на летище Бургас, чакаме, разбира се, данните и за септември, защото ние очакваме да отбележим един добър септември. Да. И това е новина, и това би следвало да се казва. Един от водещите туроператори на чешкия пазар по Южното Черноморие, вчера разговаряхме, сега в края на септември изпращат последните си туристи. Това е много добро, защото ние, макар и късно да започнахме сезона, успяхме някакси да го удължим. Тази година, освен българите, водещо място на пазара заеха румънците, посочи туроператорът. Да отворят зелен коридор за Румъния, всъщност, даде наистина голям тласък и, разбира се, втория пазар след българския, който се нарежда като водещ, това е румънския. Ние също приветстваме и това, което постигна Министерство на туризма с Украина, защото Украина, забележете, спрямо 2020 е с голям ръст, спрямо 2019 има спад 30%, т.е. успяхме да уберем някакси разликата, а Украина е водещ пазар за България. И много се радваме, че Полша продължава да затвърждава своите позиции на българския пазар. Русия си остана болна тема за туризма у нас и това лято, но въпреки това техният интерес към България остава устойчив. Бургаската библиотека Пейо Яворов е партньор в националната кампания за насърчаване на детски интерес към четенето Походът на книгите. Тази година обичани и популярни личности от страната се включват каузата за грамотност и образование чрез четене. Затова и надсловът на кампанията известни българи четат на деца. Сред тях е и популярният поет Недялко Йорданов. Инициативата ще продължи до 3 октомври, като за първите две седмици в нея са се включили стотици деца и младежи от детски градини и училища в Бургас. Групи ученици от природо-математическата гимназия в града вече бяха гости на регионалната библиотека. Днес в детския отдел на библиотеката пък гостуваха най-малките мълчугани от детската градина. Интересни игри и откъси от една от най-популярните детски приказки «Трите прасенца» потопиха децата в магията на книгите. Без книга, той иска да ни покаже, че без книга нищо не може да съществува. Вярно, ние боготворим това, което е в телефоните ни. Чували сме за интернет, но преди да е там, той е в книгата. Така че нека похода ни към знанието и към доброто започва с книга в ръка. Обичам също да чета много книги. Аз обичам да чета приказки на трите прасенца. Обичам книги за земята и съм много благодарен на книгите. Надяваме се да заплениме в тях любовта към книгите, да идват с удоволствие, да търсят библиотеките. Това е основното. В следващите дни предстоят още интересни срещи с бургаски ученици. Този път за учениците от 12-ти клас. Така инициативата се осъществява за 10-та поредна година в Морския град.
Минималната работна заплата у нас ще бъде повишена, но символично, съобщи днес социалният министър Гълъб Донев. Той уточни, че тя няма да остане 650 лева, но няма как да стане 760, както предлагат от КНСБ. Според него нарастването на доходите у нас надминавало инфлацията. Според Гълъб Донев, 14% е средното нарастване на минималните доходи в страната от началото на годината, а ръстът на инфлацията е малко над 2%. Социалният министър припомни още, че и пенсиите са се увеличили. Цените от юли до края на годината са такива, каквито са определени от КЕВР. От януари предстои ново определяне на цените за електроенергия за бита, съответно и за парното. Явно ще има покачване на цените, но това, което е предвидено с енергийното подпомагане на хората, които отговарят на критериите за това да бъдат подпомогнати от държавата за този отоплителен сезон, са някъде около 345 000 лица и семейства. Вдигнат е и процента, с който се подпомагат месечно тези граждани, обясни министърът. Започна изплащането на цялата помощ за отоплителния сезон. Всички, които са одобрени до момента, над 200 000, регулярно получават парите за енергийно подпомагане, посочи министърът. Според него всичко, което се случва в Европа и в целия свят, няма как да не доведе до проинфлационни процеси и у нас. В момента инфлацията е малко над 2% според министъра, но се очаква тя да нарасне до края на годината, добави той. 42,8% от работещите българи живеят на студено. Заради ниските заплати, които получават почти 3 милиона души в Европейския съюз, не могат да си позволят да отопляват домовете си, въпреки че работят. Това показва анализ на данни от Евростат на Европейският институт на профсъюзите, оповестен от Европейската конфедерация на профсъюзите. България се нареди на второ място в негативната класация. Тя е направена на фона на покачващите се цени на енергията в Европа. В първия ден на есента и в навечерието на зимата 15% от работещите бедни в Европа няма да могат да включат отоплението си. Този процент се равнява на близо 2 милиона 714 хиляди души в Европа. През последното десетилетие ситуацията се е влошила в десетина държави членки на Евросъюза, а сега рязкото покачване на цените на електроенергията в Европа рискува да доведе до енергийна бедност на още повече работещи. Данните сочат, че България е на второ място в списъка с най-висок процент на работещите бедни, които не могат да си позволят отопление. 27-годишна бургазлийка бе арестувана заради вандалски акт в блока 143 в комплекс Изгрев. Младата жена си позволила да изтръгне кабелите и охранителните видеокамери на блока, поставени от съседите и срещу крадци. Жената шокирала през уикенда живеещите в кооперацията си, след като пред очите им отстранила охранителните видеокамери. Изтръгнала е всички кабели от таблото на входа, включително и камерите. Не мислим, че е случайно. Поставихме камерите, защото зачестиха обирите в блока, жалват се хората от блок 143. Действията на младата жена са били в такъв период, който предвещава кражби, в събота следобед, когато няма кой да реагира. Наличните видеозаписи са били предадени на 5-то районно полицейско управление в Бургас. Те веднага са издирили извършителката, 27-годишната бургазлийка обаче не дала никакво разумно обяснение за вандализма. Тя върнала адаптера, който взела със себе си, когато изтръгнала камерите, и днес видеонаблюдението вече е възстановено. Пиян тираджия катастрофира в Айтос и предизвика пореден ужас в града. Инцидентът е станал снощи на кръстовището в Айтос по улица Славянска в посока улица Хаджи Димитър. За щастие тирът е предизвикал самостоятелна катастрофа само с материални щети. Товарният автомобил бил с прекачено полуремарке с пловдивска регистрация, управляван от 54-годишен пловдивчанин. Полицейските служители тествали водача за употреба на алкохол, като дрегерът отчел 1,38 промила. Водачът отказал да даде кръвна проба за химичен анализ. Военните части на НАТО засилиха патрулите си в близост до граничните пунктове Браняк и Ярене в Северно Косово, които са блокирани от местните сърби от миналата седмица.
На видеокадри се вижда бронираната техника на НАТО на фона на барикади от камиони и други превозни средства по косовската граница с Сърбия. Сърбите от Северно Косово блокираха двата главни гранични пункта, след като миналия понеделник косовското правителство започна да сваля сръбските регистрационни номера на автомобилите и да ги заменя с косовски временни номера, валидни 60 дни. Този ход изостри напрежението между Косово и Сърбия и накара НАТО и Евросъюза да отправят призиви за сдържаност към двете страни. Косовското правителство твърди, че действията му са в отговор на действията на сръбските власти, които от 2008 година, когато Косово обяви независимост, свалят регистрационните номера на автомобилите с косовска регистрация. Повишеното напрежение вече доведе до насилие. Две сгради на Вътрешното министерство в северната част на Косово, включително пункт за издаване на регистрационни номера на автомобилите, бяха нападнати в събота. В същото време Сърбия започна военни маневри, а сръбски военни самолети извършват прелети в близост до границата в знак на протест. Бизнес за милиони в Дубай. Предприемачи печелят милиони от бизнес с камили, като над 2 милиона струват камилите, спечелили конкурса за красота. Но тъй като елитните камили са рядкост, в емирството вече ги клонират или ги разкрасяват с ботокс и силикон. Цената за камила, спечелила приза кралица на красотата, надхвърля 2 милиона евро. Особено се ценят следните качества: голяма глава, увиснали устни, дебели и дълги мигли, дълга и елегантна гърбица, тъмна козина на гърбиците и дълги крака. Някои животновъди, отглеждащи камили, дори използват ботокс или филари да подобрят красотата на кралиците. Но за мнозина клонингът на камила-победителка изглежда най-добрият вариант. Или още по-добре – няколко клонинги. В изследователски център в Дубай има около 300 камили, 28 от които са бременни. Годишно в института се раждат десетки клонирани камилчета. Бизнесът процъфтява въпреки баснословните цени. Едно клонирано бебе камила струва между 46 000 до 93 000 евро. Търсенето е толкова голямо, че центърът просто не смогва, хвали се научният директор на института Нисар Вани. Вани не крие гордостта си от факта, че центърът в Дубай е първият подобен в света за клониране на елитни камили. С това се разделяме, госпожи и господа. Благодаря ви, че бяхте с нас. Спокойна вечер!